Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да ви посрещна в моята кухня и заедно да сготвим нещо изключително вкусно. Малко по-рядко срещано, но много вкусно. Ще готвим телешки опашки с ориз и зеленчуци на фурна. След филма ще има една изненада. Така, ето вижте, това е малко повече килограми 200-300 телешка опашка. Освен телешките опашки ще ни трябва грах, царевица, маслини зелени, които ще нарежем, сладка зелена чушка, малко люта зелена чушка, лук, морков, парче прас, сол, пипер, сминдух и, разбира се, ориз. И накрая малко магданоз. Започваме работа с сваряването на говеждите опашки и нарязването на зеленчуците. Така, в рубриката забравих да ви покажа прясно мляко, 2 яйца, брашно и краве масло. Това ще бъдат продуктите за заливката, защото тези говежди опашки, заедно с всичко останало, ще ги направим под формата на мусака и ще ги залеем с сос бешамел. И така, скъпи приятели, сварихме телешката опашка, обезкостихме месото, вижте какво стана. Това месо ще сложим в мусаката. Нарязахме пръза и лука, който сега ще запържим. Нарязахме сладката и лютата чушка, тя е сравнително не много люта, пикантна. Морковите, маслините, след малко ще отворим и двете консерви. И сега в горещия котлон започваме първо да пържим лука и пръза. Лука и пръза вече са подзапържени. Може да сложим чушките и морковите. Слагаме нарязаните на колелца маслини и веднага след това ще сложим ориза. За ориза искам да кажа, тези, които мои зрители са в България, да си купят просто български най-обикновен ориз. А тези, които са в чужбина, трябва да вземат просто ориз тип арборио, който предварително да бъде накиснат и много добре измит, за да стане пръхкав и сипкав. Ако не е така, ако го сложите директно, той ще слепне. Позапържихме вече и ориза и сега е време да добавим половината от количеството течност, необходима за да уври ориза. И това ще бъде течността от там, където е врял телешката опашка. 3 черпака, те са малки и се равняват горе-долу на една чаша, колкото сложихме ориз, така както се прави ризото, след което ще добавим царевицата и граха и накрая ще го изсипем в тавата, където ще го смесим с месото, да стане мусака. Така, все пак реших да смеся месото в тигана, добавихме сминдуха, черни пипер и солта, които са подправките в нашата мусака. Добавихме месото. Вижте, ориза вече попи първото количество течност. Сега ще изсипем в тавата съдържанието на тигана и ще долеем още от бульона, където е вряла опашката, и нашата мусака ще сложим да се пече. Ето, сложихме нашата опашка мусака от телешка опашка в една такава керамична тавичка, защото не е много, и я слагаме на 180 градуса за 40 минути в печката. А докато се пече мусаката, първо ще направя соса бешамел, след което ще ви кажа за изненадата, която ви обещах в началото на филма. Докато във фурната се пече нашата мусака, ние може да си направим нашия сос бешамел, чието продукти ще бъдат описани под видеото, както във всички филми на Ями Ями. Към добре запърженото вече брашно в маслото добавяме студено мляко от хладилника. Сместа започна да се сгъстява и сега е момента да сложим малко солчица и подправките.
Аз винаги слагам индийско орехче, 2 стъпки индийско орехче, шафран, а понякога слагам и куркума, но този път няма да сложа. Така вече сместа стана достатъчно гъста, за да може да сложим яйцата. Извадихме мусаката от печката, тя вече е изпечена. Преди да сложим бешамела, искам да покрия с магданоз. Мисля, че много ще върви в случая. И вече може да действаме с бешамела. Това, скъпи приятели, сега на 200 градуса ще допечеме мусаката, заливката. А аз ще ви кажа, докато заливката се пече, какво ще направим тази изненада, която ви обещах. Дано да ви хареса. Ето това, което аз нарекох, скъпи приятели, изненада. Това е бульона, който остана, където вряха опашките. Специално оставих от опашките, накълцах на по-ситно месо от тях, който сложих в този бульон. Така, сега ще видите какво ще направим по-нататък. Отново в тиганчето запържаме малко масло с малко олио и слагаме червен пипер. Гасим котлона, трябва не е повече от 10 на 15 секунди до 20 да се пържи. Запържваме супа от говежди опашки, която много от вас вече се сетиха на какво ще прилича. Така, в супата наливаме прясно мляко, кой колкото желае, до степен каквато да му хареса. За мен това вече е окей. И вече, ако не сте се сетили, да ви кажа, че това е супа шкембе, без шкембе. Това е все едно супа шкембе, само че е направена от телешки опашки. Много хора не ядат шкембе и не са имали възможност до сега да пробват вкуса на тази чудесна супа шкембе. Но ето, това е възможност от опашките, това е хубаво месо. Има много силен бульон, прави се много лесно и много бързо. Да опитаме каква бърза супа направихме. Така, вижте колко добре изглежда. Така, сега трябва да сложим съответно сол, лют пипер, кой колкото обича, черен пипер. И накрая задължително имаме адска смес. Знаете, помните от шкембе чорбите какво е това? Оцет и чесън. Дано малко да е поистинало, вижте какви места плуват вътре. Изглежда си като шкембе чорба. Искам да ви кажа, че е страхотно. Искам да ви кажа, че това е един чудесен заместител на шкембе чорбата, който не яде шкембе, може да си направи така супа, ще стане доволен. Нашата мусака вече е изпечена, готова. Дойде време за дегустация. Искам да ви кажа, че тази заливка, този сос бешамел, тази паста, тя има много важна функция. Да запази соч на мусаката, да не изсъхва, освен хубавия вкус, който ще даде. Ето, скъпи приятели. Вижте, погледнете. Това е нашата мусака. Вижте, то всичко се вижда. Месото, ориза, зеленчуците. Искам да ви кажа, че това е нещо изключително вкусно. Просто не може да си представите тази проста мусака какъв вкус. Просто колко е богата на вкусове и колко е вкусна. Направо страхотно. Усеща се месото, ориза, зеленчуците, всичко е прекрасно. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте на канала. Бъдете здрави!